И здравейте, хора! Малко различно видео в светът на Драко. Днес ще ви покажа как в някое ваше видео да си сложите Voice Changer. Така, първо влизате в Google и пишете Voice Changer. После давате надолу и трябва да намерите ето този сайт. Аз ще оставя линк долу в описанието. Цъкаме го. И ви излиза ето тази страница. Можете да си влезете в профил, да си направите профил, ако нямате. Аз не искам сега да си правя. Цъкате тук и давате ето това копче. Цъкате го и си избирате някое ваше видео, което искате да му сложите Voice Changer. Аз ще си избера едно видео от YouTube, което чуваме в Гърция. Когато изберете някое видео и се случва ето това. Тук има много идеи за voice change-ове, те да го наречем. И има първото е Hello everyone. някакъв странен глас. Hello everyone. Просто си избирате всякакви гласове тук да ви звучи. Аз ще избера Кит, защото искам да ми бъде детски гласа. Цъкам отгоре му и той става. Около него се показват ето тези линейки. После цъкаме най-отдолу ето този бутон. И чакаме. Аз ще го забързам, защото просто отнема много време, ако е доста дълъг клипът. Така че, айде за след малко. Ще стана. И добре, хора, сега просто още малко. Тоест това второто става доста по-бързо и това зеленото ви показва как звучи. Нека да чуем сега. Стоп. Къде си мислиш, че отиваш? Клипа свърши, ама. Що не си се абонирала, бе? Тук цъфни, айде бе, по-бързо. Нямам време да ти чакам. Ти си мислиш, че имам цялото време на света? Ама не, давай по-бързо, давай. И майче, ще се забави. Браво, че сега да ходиш към другото ми, мое видео. Добре, видяхме, че стана много яко. И после, ако искаме да си го изтеглим, цъкаме Download. И тук излиза отгоре. Цъкаме тук отгоре. Цъкаме. И после, нали, цъкаме тук отгоре. Отиваме върху него и цъкаме тази папка. И после то се отбелязва. Махам това. То се отбелязва. Слагате се го на десктопа. То се изтегля. И затваряте папката. Отваряте си една програма, която аз имам. Ще сложа линк долу в описанието, да си я изтеглите. Когато си я изтеглите, ако искате, може да си направите профил. И ви излиза ето този екран. Всичко е нормално. После цъкаме ето тук, да добавим нашия звук. Цъкаме върху нашия звук. Слагаме го, обаче Стоп. както виждате, то не се е направило видео, ами MP3. Как да го направим MP4? Много лесно. Цъкаме пак тук, цъкаме на плюсчето и намираме видеото, което сме сложили в програмата за Voice Changer. И намираме точно това видео, ето го моето, и цъкаме. После го хващаме и го слагаме идеално да си паснат и
и става това. Къде си мислиш, че отиваш? Обаче се чува и на видеото гласа, и на MP3, така да го нарека. Как да махнем звука на видеото? Много просто и лесно. Хващаме ето тази линейка тук, натискаме ляв бутон и просто дърпаме долу. И готово. Това е много яко и ако искате да правите така, просто давайте лайк, натискайте лайк бутона, натискайте лайк бутона, абонирайте се канала, супер лесно, бързо и безплатно. И да, чао хора, до следващия път.